Очакваме вашите въпроси на адрес. Така се разделяме. Съдявам да зареди се тази година. Това е моят цел. Ето. Температурите по върховете 6-7 градуса са преносени до към 17 температури. В Балканите, където предимно облачно се задържа над западните райони, както има преминаване на дъжд, на сутрешните часове на много места е възможно да бъде намалена в югоизточните райони с повече слънце и с по-високи температури. Сега в Европа, където в централната част от Европейска Русия с повече облаци, там е възможно да има валежи от тежки сняг, с повече слънце към северните шири, към Скандинавия и към югоизточните райони на континента. Дневни температури са винаги ниски в западната страна на Европа, 12 градуса в Австрия, Португалия и преваляване на дъжд. Отново у нас във вторник, постепенно ще започне отново да се заоблачава на страната и очакваме преваляване в северо-западните части от България, те постепенно ще обхванат цялата страна към сряда и към четвъртък, ще се повишават и максимални и минимални температури по време, особено в сутрешните часове, от четвъртък и към петък, после ще се количество на валежи в Южна България, същото часове е възможно и да бъде в уикенда също предимно облачно време. Цяла България преживя националния отбор на Евробой 2015 за гордостта и емоциите. Човекът, който знае всичко за волейбол, Сашо Йовев. Високите истории, които се крият за словето на специфика, 500 безследно изчезнали българи в сметка на статусни хора. Как е тази различно обява и среща може да се превърне в кошмар? Как да се засили защитата на границите? Грамската криза на възможността и политика. Вице-премиера Светлана Полева. Обръщават кандидат на човека на своите съграждани. Гледайте след опитите си. Политиката са природни изключения, световно известни Кевин Кал, само данните. Да не започва с мен за Ньон Херс.
uppköp i hotell. Okręty przywozi kultury. Dyskusje antyksacje i wszystkie niezmienności. Światło płaty, usługi wyższych rysunków. Zaufano Bensby Office. Certo di esprimersi bene per una lezione. Запознайте се с авторите, които се борят дебютните ни роман да бъде издаден. Романът се казва Тръмна светлина. Версонка фантастика казва романът ми се казва Монетария. Сега има някакъв доста силно дългодичен момент, който позволява да мога да се пари. Вижте, как е написан. Ще стане роман. Тази есен по БНТ 1. Uf, não pareceu. Валя Книжкина, журналистка за хората. Конкурса отново очаква вашите номинации за журналистически материали, които са ви докоснали, за кадри, които са ви разтърсили. Конкурса Валя Книжкина, журналистка за хората. Историите, които влязоха в живота ни, живота, който влезе в историята. Крайен срок за номинациите 20 октомври. Подробности на разпилницата.bg. Of, никакви сили не ми се падат. Или пък някакви лесни да дават много пари. Какво? Дарко. Никой драк.
Nie ma czemu robię to. Nie, disco. I to nie jest kom. Uff. Ups. Dark. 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 Укладка там? О. Тоже 40 дней. Если даже правда. Знаете, классно, как еще классно.